Half-Life 2 е направено от българин. Бил е само дизайнера. Нищо, ама пак е българин. Роден през 70-те в София, Виктор Антонов става лид дизайнер в Valve по време на разработката на световно известната игра Half-Life 2. Главната му роля в играта е била да създаде атмосферата и дизайна за град 17, мястото, където се развива историята на Half-Life 2. В интервюта и статии Антонов споделя, че вдъхновението за архитектурата и естетиката му идва най-вече от родния му град София, но и взаимства и от други градове, като Белград, Букурещ, Одеса и Санкт-Петербург. Освен панелките и старите сгради, из града също има различни надписи, плакати и табели, както на български, така и на руски, дело отново на Антонов. За капак в най-новото издание на Half-Life, Half-Life Alyx, се спекулира, че град 17 е именно София, имайки в предвид данните за картата на измисления свят като улици и сгради. За жалост обаче Виктор Антонов ни напусна по-рано тази година, но делото му ще остане в сърцата на нас и на милиони други хора по света. Ако се чувстваш горд, че Half-Life 2 е базирано на Люлин, цъкни плюсчето и ни последвай.